Здравейте, това е още един клип за уроци по умножение. Този път ще ви покажа някакви трикове за умножаване по 9. Ами така, примерно да вземем един прост пример. 3 по 9, знаем, че е 27. Така, ето как се получава. От тройката изваждаме единица. От първото число вадим единица. Се получава 2. Нали? 2. И от девятката изваждаме полученото число и пишем резултата 7. Ето 27. Така. По-голямо число 58 по 99, например. Изваждаме от 58 единица и се получава 57. 57. Така. И сега от 99 вадим 57, което е 40. Така. За да може да работи този трик, трябва цифрите на едното число да са същия брой като цифрите на другото число. Ето тук имаме 7 по 7. Така. Ами, от това голямото число трябва да извадим единица. Става 6, 7, 8, 9, 5, 4 и 3 минус 1, 2. Извадили сме единица. И сега от това число вадим и това. 9 минус 6, 3, 9 минус 7, 2, 9 минус 8, 1, 9 минус 9, 0, 9 минус 5, 4, 9 минус 4, 5 и последно 9 минус 2 е 7. Ето го това число. Тук. Още голямо число. 16 цифрено число. Голямо е, обаче виждате, че при умножението даже не трябва и да умножаване. Много прост метод. Дано съм ви помогнал.